Защо Sister B? Why Sister B? Има ли Sister A, Sister C, Sister H? Or Sister... My name... Моето име е... Можеш ли да готвиш? Някога в това студио се чувствам сякаш съм в някаква паралелна вселена. Върхлитът ме странни също. Между другото, знаеш ли колко е трудно да се опитваш да не се смееш, когато ти е смешно? Знаеш ли това какъв зор е ти, като ми говори за зор за сценарист?